И здравейте, маняци! Ние сме маняците BG и тук имаме двама гости. Аз съм Еза Кистопен Сейве. Моля, аз съм... гостите да се представят. Единия е Дейвид, а.к.а. Бад Дейвид. Другия е Тони, а.к.а. Такота Рун 2. И сега искаме благодарим на всички тези фенове, че събрахме близо 1000 гледания за една нощ. Това никога, много ви благодарим. Това никога не сме го очаквали. Да, благодарим много. Ако обичате, коментирайте се пак. Да, коментирайте. Ако искате, кажете някаква игра да снимаме. И сега... задължително да има мултиплеер. Ако искате, може по-назадки да снимаме и за League of Legends. Да, може. Ако искате ли... ако искате да снимаме League of Legends, напишете коментар, какво да напишете. Напишете... Лига. Напишете Дейвид. Не, напишете. Ако искате някоя друга игра... напишете Марс. Да, или Марс, ако и там е такъв. И какво друго да кажем? Абе, има ли ни Фейсбука, нека и субисаните. И Скайпа. Ако искате да снимаме на Minecraft Survival, Part 2, a.k.a. Rune 2, a.k.a. втора част. Ай, маняк. Напишете в коментара слабкия фарма. Да. О, oh, what the fuck. Воу, воу, воу. I believe I can fly. Oh my god. Е, Марк, телефонки са при мене. И хора, какво друго да кажем? Май няма yeah нищо. Не забравяйте да се абонирате за труда. Hey. За труда, който полагаме за клиповете. Особено... да, искаме да благодарим на Бад Дейвид, че ни рекламира клипчето, да. Mm-hmm. Ще оставим Афке тема, фейсбука му в описанието. Не, остави ми моят профил. Добре, ще му оставя профил в YouTube. Не забравяйте да се абонирате и за него. Тако, ще кажеш ли нещо такова? Такова, ще добавиш ли нещо? Такова? Къде е таковата? Фейл, да, фейл, яко фейл. И добре, хора, мисля, че това ще е клипа. Такова клипа, защо започваме ти клип? Да, кажете на това игра да цъкаме или да продължим някаква игра. И направо специално за вас. Ще започнем и... да, до скоро. О май гад! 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 О май г